Ето 5 начина да намалите разходите на електроенергия чрез домашна автоматизация. Първо, умни термостати. Те автоматично регулират температурата на дома ви спрямо вашите графици и предпочитания. Това означава, че няма да хабите електроенергия, когато няма никой вкъщи. Второ, умни LED кружки. Те не само консумират по-малко енергия, но може да ги управлявате и чрез вашия телефон, където и да сте. Тоест, може да ги изключите дори и да не сте вкъщи. Трето, умни контакти. Те ви позволяват да включвате и изключвате уреди дистанционно и дори да следите консумацията им на енергия. Така ще знаете кои уреди хабят най-много ток и да ги настройвате да работят само когато е необходимо. Четвърто, умни штори и завеси. Те могат да се отварят и затварят автоматично, за да оптимизират използването на естествена топлина и светлина. Това ми е едно от любимите и спомага за намаляването на сметки за отопление и осветление. Пето, фотоволтаици. Всъщност е мит, че е нужна голяма инвестиция, за да се направи соларна система за дома. Съвременните соларни системи могат да се интегрират с смарт дома, което позволява оптималното използване на генерираната енергия. Например, системата може да захранва определени уреди или батерии, когато производството на енергия е най-високо. И ето така с няколко прости инвестиции можете да намалите значително разходите на енергия за дома си. Последвайте за още!